подкрепи това правителство. Тоест, той смята, че изкуствено ще се разпадне тази група, купуват се, водят се договорки. Има ли такова нещо? Кой каза, че... На господин Борисов. Борисов каза какво? Че искате да отцепите отделни депутати от Атака, така че да могат те да подкрепят този кабинет с идеята те да не са формално част от Атака. Водят ли се такива? Съветвам ви настоятелно да съзрете в тези обвинения на господин Борисов тежко признание за собствените му намерения и действия. Няма да сбъркате. В смисъл, планирате така или иначе, че той ще иска да отцепва хора от останалите? Казах много ясно. Онова, в което ни обвинява господин Бойко Борисов, в това може да прочетете без риск неговите собствени намерения и действия. Има ли обърнания към хора от ДПС вече? Ако Конституционният съд не касира изборите, какво ще предприемете? И ако ги касира, и ако не ги касират всъщност, ще успеете ли да управлявате и да изведете България от безизходицата с опозиция, Бойко Борисов? Искането за касиране на изборите е действие на отчаянието на господин Бойко Борисов. Това няма как да се случи. Още повече, че ЦИК вече се произнесе, че е нямало пропаганда в деня за размисъл. Моля ви, спестете ми вътрешното усилие да коментирам откровенните нелепости на бившия министър-председател Бойко Борисов. Благодаря.